На 10 юли започна дългоочакваният ремонт на спортната зала в Лом. Проектът се изпълнява съгласно меморандум за разбирателство между община Лом и Министерството на труда и социалната политика и е продължение на добрата практика на проект Красива България, по който бяха възстановени църквите Успение Богородично, Свети Николай Чудотворец, Свети Никола Нови, Историческия музей, читалище Постоянство, сградата на общинска администрация и старата ЖП гара. От общата стойност на проекта, възлизащ на 196 808 лева, за ремонтни и строително-монтажни работи са предвидени 177 127 лева, които включват 2610 квадратни метра демонтаж на ламаринен покрив и обшивка на бордове, 2100 квадратни метра топлоизолация с стиропор 6 см по покрива, 2100 квадратни метра полагане на циментова замазка 4 см, армирана с рабицова мрежа, 2610 квадратни метра полагане на хидроизолация с вуалит и полизол на два пласта, 270 квадратни метра полагане на ламаринени капаци от поцикована ламарина по бордовете и други. Финансовият принос на община Лом в цялостната реализация на проекта е 98 404 лева, а за провеждането на професионално обучение на безработни са отделени 19 681 лева. Строително-ремонтните работи на спортната зала се извършват от фирма Водстрой АД, град Видин, която след проведените тръжни процедури бе одобрена за изпълнител на обекта. Срокът за изпълнение на проекта е 3 месеца с опция от 1 месец. Това е първият етап от възстановяването на спортната зала, но за ремонта на залите за тренировка, съблекалните и местата за публика ще са нужни поне още 400 000 лева, за които продължаваме да търсим финансиране, заяви кметът Пенка Пенкова. От 30 години в спортна зала Балканиада не са правени никакви ремонти и това е началото на възстановяването на една от култовите сгради в Лом, която през 1964 година е домакин на Балканското първенство по баскетбол за девойки и на още много други спортни мероприятия и състезания.